The Real Magic и днес се завръщам с нов трик, който се казва Магът никога не бърка. За него ми трябва едно тесто от 52 карти, което да се поразмеша малко. Една запалка и една банкнота, аз съм си избрал 10 лева. Сега, целта на фокуса е, че аз съм написал на предсказание на банкнотата и ако го сгреша, ще трябва да изгоря с запалката. Сега, ще правя ето това и ще помоля зрителя по някое време да ми каже стоп. Примерно, той иска това да го направим 4 пъти, това е съвсем произволно, няма никакво значение. Стоп. Веднъж. Стоп втори път. Стоп трети път и последен път. Стоп четвърти път. Сега, първата карта, която е обърната с лицето на обратно, надолу, ще бъде картата на зрителя днес. Ето я и нея. Да ви я покажа. Сега оставям я за малко отстрани да ви покажа моето предсказание. Аз даже ще го кажа малко трудно, ще се види. Или то е осмица купа. Сега да видим картата на зрителя. Тройка каро. И мали. Такъв е животът. Ще се сбогувам с 10 лева. Ще започна да ги губя от този ъгъл. Айде. Опа. Но има един проблем. И то е, че магът никога не бърка. Благодаря ви за трикът. Аз съм The Real Magic. Очаквайте да се завърна с нови клипчета на трикове, с нови клипове на видеоигри. И благодаря ви за гледането. Абонирайте се за канала ми.